Господин председател, уважаеми колеги, уважаеми членове на предизборния уч на Движението за права и свободи, скъпи гурковци и жители на община Николаево. Днес ние с вас отново сме пред поредните пети с президентските шести избори за по-малко от две години. Пред нас стои една дилема, която не само ние знаем как да решим, а цяла България очаква от нас ние да решим. Ние заедно, обединени от Движението за права и свободи. Цяла България... Цяла България знае, че само Движението за права и свободи има потенциал и опита да реши тази политическа криза. И ние, нашия председател, дава и формулата как това да стане. Всички го виждаме и на автобуса, и на всички предизборни материали, които ние ползваме, за да стигнат до хората, до всички в България, а именно. Тази ситуация ще се реши само с разум, отговорност и диалог. Впрочем, само нашето единение, нашата отговорност и нашия диалог ще реши каквато и да е криза. За да има правителство в България, трябва да има повече ДПС в 49-то Народно събрание. За да има решение за кризите в България, трябва да има повече ДПС в 49-то Народно събрание. За да се отпушат проблемите на общините, малките населени места, трябва да го има ДПС в 49-то Народно събрание с 49 народни представители. Иначе проблемите на общините ще са все такива и все повече. И няма да има значение какво ние си говорим. Ключът към решаването на проблемите и нашето единение в цяла България се нарича Движение за права и свободи. Скъпи брати и сестри, вярвам, че всички ние ще бъдем заедно и на втори, и след това заедно да решаваме проблемите, които стоят пред нас. Няма значение кой ги сътворява, решението чака ДПС. Всички ние сме ДПС. Бъдете здрави, номер 13. Благодаря.